Здравейте, аз съм Мира, това е Код 74 и добре дошли в ден 32 от това как един студент по актьорско майсторство работи в семейен бизнес. Днес искам да ви поговоря малко повече за новата ни колекция, това, което мога да ви кажа за нея. Спрямо новата ни колекция се очаква криво-ляво другата седмица да разтоварим камионите и вече да видим какво имаме и да започнем да ги обработваме, защото всичко се произвежда зана. Но това, което мога да ви споделя, което е ентусиазиращо, красиво и прекрасно, е, че най-накрая ще имаме по-голяма опция от шеврони. Да ви покажа малко превю на един от цветовете. Другото, което ще ви издам, е, че колекцията ни ще се казва Signature Parquet, като това е една много по-чиста линия, една по-изискана линия по някакъв начин. Днес е последния ден, в който работим с намалено работно време. Пак сме си от 9 до 5. Няма да изпуснете нищо от нас. Скоро време се излиза в отпуски. Моят любим оператор за пореден път ме изоставя. Също така си говорихме за декинг онзи ден и да си седи за маслата за декинг. Но ние имаме пространство отвън, което има жестока нужда от това да бъде почистено, така че елате да го почистите с мен. Това е всичко от мен за днес, така че ви пожелавам един прекрасен и топъл и хубав ден. Нямам се да сте ентусизирани с новата ни колекция, колкото съм аз. Вече е края на моето работно време, така че е добре да ви кажа едно топло чао!